Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, искам да благодаря и на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят промокодът Хекс в техният сайт. Използвайки който, вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Те важат само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Ситуация. Какво е това? Смръдливка! Каца на някое момиче на главата. Бирам днес. Когато стоиш твърде много време сам и започнеш да говориш на въображаемата си публика. Дрехи ти. Виж ти дрехи ти. Капитоки. Ама мокри ли са? Изсъхнати ли са, дами господа? А какво? Не знам. Прибирам днеска дрехи ти. Изсъхнати ли са? Това беше супер. Ау. Топ кадър оцелих обаче. Аз първи час опитах се да вържа две изречения. И аз съм от СДС. Студено ли ти е? Да. И на мене. Студено, нали? Студено много. И аз съм от СДС. И аз съм от СДС. И Розбата от СДС. Кой? Студено. Когато са ти заредили само две изречения в мозъка и повтаряш само тях. Сега ще кажа, че пак е студено, нали? Студено. И аз съм от СДС. А, не. Не от цели. Стига, бе, брат. И аз съм от СДС. Не е лесно да си репортер. Ей! Извикай, чак, извикай. Ой! Айде, Жоро загуби май файта. Не ме нападайте. Не ме нападайте. Бе, той ти държи микрофона, не те напада. Ще го изчупи този микрофон. Слава, за последен път те питам. На кого е тая ластичка? Аз за последен път искам. Че е на Славито. Да. Славито без коза. Исус забелязан да се раздава на ключе. А, Пресли. Леле, майко. Ма не е ли доста старо обаче? Нещо подобно бях виждал, ама не съм сигурен дали е същото. Ама тук също си изглежда по-голям, така че... Може и да е някое ново. Това не е Палестина. Не е Украина. Това е кичука, бръмчи, смърди на лайн. Особено лятото, миризмата беше непоносима. Само да ви питам, виждате ли тук работници от ВИК? Не! Къде? Значи ВИК, както винаги са изафорчени. Ей, това е нещо, което най-много ме бесява в България. Работниците си заминаха за Бургас. Колкото чух бригадата, отишла в Стара Загора. Големи пири. Навсякъде са се пръснали, но не и да си довършат обекта, който са захванали. Но най-вероятно са захванали и друг обект и затова така са се разпръснали. В други държави опряват за няколко дни цяла улица от до. Тука, братче, няма. Йоди ги няма никак. Ако не се спъня и изчупа нещо, в момента правя репортаж за Радио Пловдив. Дори няма нужда да напускам града, да се чувствам като истински военен журналист. Нали? Изкупа, мирише на фекали. Да, ми издържаме тук вече с тия миризми, можем да си проветрим. Разбрах от хората, че това 6 месеца седи така. Давиха шахти. Да, това го бях гледал и преди, явно още не е довършено. Защото от преди 4 дни това видео. А сериозно? Възрастни хора по улицата падат в изкупите и така. Възрастни хора по улиците падат в изкупите. Наистина ли, what? Кой остава тръби и си разни инструменти просто така? Истина, ВИК са обещали, че ще го довършат. Да вземат да ги откраднат и тогава ще сетят. На октомври. Не виждам как ще стане. Кой е казал, че ще се приключи тук? Абсурд. До края на октомври? Да. Кое? Само дупката или цялото? Репортажа за тази. И дупката няма да оправят сигурно до края на годината. Линкнал тук в описанието. Разпространявайте свободно. Очевидно ВИК имат нужда от малко мотивация. Нали? Това не... Тотално безобразие. Погледнете само тротуара на какво прилича. А, костюм за Хелуин. Това е брутално. Сега се радват за клиповете, ама малко по-късно, когато се опитват да спят или не, като отново пристигне, няма да им е много приятно, май. Това е България. Мале!
тази жена май не знае какво се опита да счупи току-що. Това видео има 728 000 лайка. God damn! 10 милиона гледания! Обаче физиономията на пича просто е бесен. Браво срещу стара жена. Старата жена е получила early access to heaven. Това е god. Full видео. Мисля, че не е за TikTok full видеото, не знам. Не съм го гледал, но определено бих искал да видя как са се развили нещата. Ето, моето коти пак се е барнал. Дебила ли съм, дишче? Обещавам ми, че когато ти кажа, не аз се сърдиш. Обещавам. Спак с брати. А! Имам брат. Кого подяват съм спак? Ето, моето коти. С любовника й. Аааа! Сушуара ми гръмна в ръцете. Аз не съм добре. Звънна на майка ми. Вика, видим от контакта, бе. Питай, мама, ме, как си? Сушуара ми гръм. Ужас. Сега имам страх от сушуари. Нали? Биби, заповядай, направила съм ти вечеря. Нещо не му хареса вечерята, обаче. Кво е това? А тази ми е позната от някъде. Ам? Харесва ли ти? Топе! О, да. Хареса му. Миля той. Когато майка готви 5 часа вкъщи да хапнем и накрая казва, че съм се наял с чипс преди това. И аз когато се прибера вкъщи, кажа на баба ми, че съм ял навън. Виждам как има нещо сготвено върху котлона. По някой път се насилвам да ям, само за да не го кажа. А, Иване, ти ще хочеш да гласуваш? Не. Що? Защото забравих как се казва момчето, дет ми дари парите да гласувам за него. Да! И ти? Аз му помня името на момчето, ма забравих откъде ми каза да взема парите. А, така, хубава работа. Сега го ще правим? Кога да правим? То с нас тази държава няма да се оправи. Ние ходим да пием някъде. Да се оправим ние, нали? Да. Айде. Айде, добре. Ходим. Айде, добре. Браво на ванката. Здраве, знаеш ли, че днеска връщаме времето назад? Какво ще направи? Момицата, да, идвам на бар. Цяла нос. Абе, не го мисли, бе, няма да се приби. Как на бар, бе? Къде тръгне, бе, здраве? Абе, как, нали върнахме времето, бе? Аз се учам на бар с приятелки. Аха! Ами децата? Какви деца? Аз още нямам деца. Върнахме времето. Ами аз? Абе... И теб не те познавам. Боже, аз още не съм те срещнала. Идва, момичета. Чао! За един час, въй. Тя бая бързо е действала. Колко ви е най-скъпото уиски? Най-скъпото уиски в момента склада, което имаме, мисля, че е за стоеност на 11 898 лева. Моля! Да, разбира се, нали за това си тук? Ето го, това е 30 годишен Макалан, той е лимитиран. Само 207 бутилки има, като това зи точно конкретно е 117-та. Имаше 3 в България, ние продавахме 2. Това е последната, която имаме. Хуу! Ай, изчакай ме, сега ще отида и ще взема една друга бутилка, която да видиш. А може ли да разгледам тази? Да, само нали, внимавай. Смениха сцената, смениха бутилката и айде! Но да, добра идея за реклама. Беше едно за 1500, какво стана, бе? Ма как падна, бе? Момчета, ялата, бе! Някакъв проблем ли има, какво става? Май ще трябва да поработя известно време при вас. Бая! Май наистина доста време. Не малко. Замина. Ей, такива реклами определено ме кефят. За тия пари да го пия ли, да го гледам ли, нали? Какво става тук? Всички мъже. Чакай. Знаеш кога днес? Добре, дай ми таблет. Е, човека влиза в туалетната, бе. Чакай. Телефона го криеш, нали? Стой. Давай, всичко давай. Чакай. Не, е, колко телефон има този, бе? И аз какво да правя сега? Какво се прави в туалетната? Нали? Няма какво това. Не разбирам хората, които прекарват повече от 10 минути, даже и 10 са много. Капчи, тая вечер, какво ще се иде, бе? Не знам. И че нещо любов, ама малко си позакъснява за Хелуин сякаш. Струваше се. Габчи, тая вечер, какво ще се? И хрупа лед, милия.
ключът към добрия брак е... комуникацията! Как само забърза! Ето, ето, ето! Измито е, всичко е точно. Между другото, ме спряха веднъж полицай и полицайка. И? Познайте кой беше лошото ченге. Разбира се. И идва тя. И вика, някога задържали сте за нещо. Викам, да, за пренасене на нелегални количества сексапил. Добре! 50 лева акт, така. Ама не се е разминал. Между другото, ме... Любов, айде да тръгваме. Айде, Любовш. Кога ми прибираш само телефона в чантичката? Де. Да не го носи, така ли не ще си взела чанта. Я ме прибери и тук, ще ме сега да изгубя. Дебитната карта не е много добра идея да я оставаш там. А тя защо ти излъм портфела всъщност? Знаеш ко? Вземи и ключовете от къщи, от колата. Не, не го изгубя, знам, че ти си прибрана. Зарядното. Най-добре ще е тебе. И сега ще му наде на него чантата. Оп, извади още нещо. Ще се напием с момчетата. И страхме да не ги загубя, после не мога да се пребера. Хайде, хайде. Ето! И очилата. Любов, айде да тръгнем. Еми, тъй става то, като прекаляваш. Ало, добро. Как момичетата пращат гласово. Ало, как си? Не. Ехо. Ехо, здравей, как си? Ами аз тъкмо си взех един душ. И сега ще оправям да излизам с един приятелки. Ти какво правиш? Ама на живо, като го кажеш и го стреснеш първия път, какво правиш? Е, от тебе човек може ли да спи? Май не. Ти само влизаш и излизаш. Милото как гледа. Айде, успех. Кой е успех? Айде, чао. Чао. Чакай да взема диадемът. Е, от тебе човек няма да се наспиш. Никога не купувай една бутилка вино. Това ще се отрази зле на стойката ти. По-добре, вземе две. И тогава гърбът ти винаги ще е прав. Никога не купувай. Това видео не трябва да го виждат определени хора. На здраве. Окей. И буквално следващия TikTok пак с алкохол. Окей. Хуа работа. Покани ме от тях. Навсякъде висят оръжия, ловни, бойни. Но най-много ме притеснява факта, че ми вика Зайло. Ау, бягай! Покани ме. Бягай! Казва ми, че отива, ето е там, влиза, взимал 30 лева и бил готов. И какво, какво беше това място? А, пратка, PlayStation. Не знам как стана. Случайно беше. Каза ми за тепе, аз го взех. И си тръгна. Една дума, от цялата работа аз 30 лева не видях. Само виждам кашон. Те са от мене, аз съм взел вече. Аха. Напича ме олекна обая джоба и се притесява да каже. Еми добре, Пов, баба, айде. Тръгваш си от при баба ти. Ще тръгвам. Добре, баба. Айде, айде. И пак да дойдеш. Еми тези 20 лева. Баба, това е пари. Слушай сега малко, купленце. Ще вземаш тези пари. Ще се качиш в колата при майка си. И няма да кажеш нито дума на никого. А, така. Иначе не само моите зъби ще изпадат, бабе. Айде, бабе, айде. И тръгвай си за здраве. Айде. И с бастуня накрая. Първа среща и аз реших да направя първата стъпка. Подава си ръката, какво прави? Това ще бъде кринч. Ау. Ау. Да. Ама за сигурност за първи път и с камерата, нали, в ръка. Иначе доста добра сцена. Такива седят и двамата и се гледат неловко. Samsung прокопукачка. What? Да, добра анимация бих казал. Чакай колелото са бори, ехе! Какво не е наред с пилето ми? Пиче е предозирал с захар! Мале, мале, мале. Направо реже дъски. Тази приказна есен ви очаквам за пеене и оркестър с инструменти за малки и големи. Той се завърна! Трябвате да пеем заедно и вземете любимите си музикални инструменти. И бомбонки! Ние също ще приготвим инструменти за вас.
на 6 и на 15 ноември. Какви? За децата от 17 часа, а за големите от 19 в образователен център Радост. И след това от 21 за... с инструменти за... Леле, просто няма как да не цъкна на коментарите. Така, ко се боси с бак? Завръщането на краля. Жив е, нали? Къде си е сандукан? Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!